Желю ще направи коментара, той други години е правил демонстрации. Когато има агресия от фигуранта, това го облади. Това е младо куче, който ще демонстрира отбрана чрез цялостно нападение. Това е цял костюм. Браво! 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 Окей, момче! Животното трябва да държи и да не пуска. Ако обърнете внимание, не е захапало на предни зъби, а пълни устата до кътниците. Браво! Това не е спортна дресура, това е отбрана, която е по принцип за полицейски и работни кучета. Тъй като това куче е младо, в момента се набляга на здравото задържане и след време ще отработват перфектно подпускане. Фигуранта е на палка. Сега виждате уравновесен характер, без причина не трябва да посяга. Трябва да има агресия. Браво! Браво! Чака команда. Браво, браво. Браво! Браво! Хей! Изключително уравновесен характер. Затова нещо се работи от много възраст. Браво! Така? Браво! Както казахме преди малко, кучето не прихапва, не предъвква. Браво! Браво! Добре, че има костюм. Браво! Марке, стила! Сега в момента кучето си представя, че си играе с глиган. Браво на кучето! Обърнете внимание къде беше насочена атаката на кучето отзад, под плешката. По този начин то не може да бъде наранено. Ако атаката е фронтална, може да бъде застреляно или наръгано. Докато по този начин много трудно би могъл човека да запази самообладание, да се обърне или да противодейства по някакъв начин. Ама браво и на коментатора, бе! Абе, ела, бе! Абе, ела, бе! За да работи фигуранта толкова спокойно, ако забелязвате, главата му е на около 15 см, трябва наистина да има страхотно доверие в обучаемостта на кучето.
В момента отработват командата за пускане. Както казваме, това е едно много младо куче. Първо се работи предтека на хапане и после започва да работят команда за забрана. Сега лека по лека ще освободи хвата. Затова фигуранта стои неподвижно, защото ако има някакво противодействие от него, животното да реакция за хапи. Браво! Команда легни. Сега ще има претърсване на лошия бандит. Ще му сложат белензиците. Добре, супер. Браво! Браво! Животното е винаги до лявата страна на водача, за да може дясната ръка на полицая да е свободна за неговото оръжие. Много е трудно, когато кучето е превъзбудено, да остане спокойно в седнало или легнало положение. Може би повечето кучета знаят команда за сядане и лягане, но в такава ситуация е изключително трудно животното да бъде контролирано. Сега ходи редом, в темпото на водача, до левия крак, реда го в очите. Без повод. Супер. Животното гледа фигуранта, но ходи до левия крак на водача, команда за атака. Браво! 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 Трябва да се ползва само не знам после как ще излиза в ринг. Ей, сила връзянска, елата! Сега има конвоиране. Вече кучето е много изморено. Животното се обажда само през устата. Браво. Браво! Браво! За килограмите, които представлява кучето, такава бързина и изстрелване е похвална. Както казахме, това е спорт на дресура. Е дресура за служителни кучета. Затова хапането е доста сериозно. Животното се охлажда само през устата, затова в толкова време изключително тежко да прави 4 или 5 задържания. Дори има опасност да получи куплена ръка. Затова правете вас сами вкъщи. Браво! Отново претърсване, уравновесено поведение на кучето. Пакета. Точно там трябва да държиш. Браво, браво! Браво.
Така, please. Come here. Come here. Има традиция в нашия клуб от наш почетен член Мариета Толева. Тя всяка година връчва тази купа лично от нейно име, чрез клуба, за демонстрантите. Браво! Браво! Please see your picture, boy. Из костюм не бих излязла. Така, можем да започваме. Кучетата ще